Днес в предаването на гости ми е плеймейтката, която разбива всички стереотипи на пух и прах, а именно Жанета Осипова. Заедно с нея ще обсъдим 10 уникални факта за света, след което ще разберем дали са истина или пълна заблуда. Аз съм Николая Димитрова, а вие гледате новия епизод на Истина или пълни глупости. Ако сте пропуснали предишните епизоди, може да ги гледате в сайта ни tvbulgari.bg или в YouTube каналите ни. Здравей, Жани! Много се радвам, че прие поканата ми и че си тук. Здравей, Николая! Много ми е приятно да съм в твоята компания отново. Разкажи ми първо как си, с какво се занимаваш сега? Лято е. Да. Съответно, вече имам още повече ангажименти, още повече пътувания, срещи. Изобщо, нали, на пълни обороти живеем. Виждам, доста активна си в социалните мрежи, постоянно следа, това е чудесно. Поздравления, много ти се възхищавам за всичко, което правиш, с позитивизма и емоцията, която влагаш във всичко. Сега, поканила съм те днес тук, за да обсъдим заедно 10 факта, които аз съм подготвила, и ти трябва да предположиш дали са истина или пълни глупости, според тебе. След което ще кажем на зрителите кое от двете и защо е така. Супер, много интересно! Да. Еми да започваме, предлагам, с първия факт. Истина ли е, според тебе, че в Северна Корея и Куба са единствените държави в света, от които не можем да си купим така известната кафява газирана напитка, в България я наричаме кола? Да, да, да. В Куба и в Северна Корея е забранено. Според мен е напълно възможно. Нямам представа дали е така, така наистина. Но според мен би било възможно да е истина. Абсолютна истина. Браво. Сега, най-интересното е, че в Северна Корея това е най-малкият проблем. На тях правителството не им разрешава да пътуват или ако трябва да напуснат държавата, получава специално разрешение. Могат да боядисват косите си единствено в 15 нюанса. Ти представяш ли си държавата сега тук да ни каже, ако си боядисваш косата, имаш 15 нюанса? Така, продължавам. Вау. Нямат кабелна телевизия, имат един единствен канал в Северна Корея, който цялото съдържание е спуснато от правителството. Така че там има изумителни забрани и рестрикции. Ти представяш ли си да живееш там? Или може би те като нямат база за сравнение, те са се свикнали, не знам. Не мога да си го представя, не, абсолютно не мога да си го представя, но все пак трябва да имаме в предвид, че ние живеем толкова свободно и неограничени. Така че да, за хората там сигурно си е нещо нормално. Те не са видяли нещо друго. Да. Живота ти е реално. Например, техният лидер Ким Чен Ун използва тези телефоните с ябълката, но не се продават в Северна Корея. Никой не може да има. Ох, много е тъжно това. Тъжно е, да. И в такива моменти пък се радвам в това хубава държава да, живеем. Абсолютно. Колкото и да сме недоволни все и да се оплакваме. Нали? Да сме по-позитивни. Сега, втори въпрос. Истина ли е, че Канарските острови са кръстени на кучета, а не на птици? И това е много интересно. Нали? Ох, чакай да си пина малко да помисля. Аз бях в шах и мат, като видях това, но да. Канарските острови са кръстени на кучета, а не на птици. Добре, отново ще заложа наистина. Да, да, абсолютно истина. И наистина е логично да мислим, че са на канарчета. Обаче, се оказва, че при посещението си за първи път римляните на този остров са открили много кучета там и са ги кръстили островите на кучета. И всъщност канис от латински означава куче. И затова до ден днешен на знамето на Канарските острови все още има куче. Страхотно, нещо ново научих. Така, кажи ми извън България, кое е любимото ти място, като така си заговорихме за острови, за хубави места? Много, много любими места имам, аз много обичам да пътувам. Да. Може би едно от любимите ми така места е Азия. Да. Мянмар, Баган. Ох, звучи много град екзотично. Баган, Мянмар, да. Може би едно от най-любимите ми места в света. Ох, добре, размечтах се. Ще ти разказвам после. Добре. Сега, трети факт, който мисля, че много ще ти хареса. Да. Високите топчета са измислени първоначално от персийските войни, за да могат да се задържат по-лесно в стремената на коня. Звучи логично. Нали? И аз като го прочетах,
Много се изненадах, но звучи логично. Много и си логично права. Звучи. Абсолютно истина. Много ме познах. Да, наистина оказва се, че токчета да се измисли заради мъжете. Представяш ли си? Да. Всъщност, наистина в Близкия изток, когато се изправят да стрелят с лък на коня, по този начин войните са имали по-голяма стабилност. Стабилност, да. А за тях, нали, в това е днешен Иран, древна Персия, е било изключително важно да са добри, да, в това. Да те питам ли колко високи токчета имаш или броила ли си ги? Възможно ли? Не мога да ги преброя. Не ли? Ти си прави и труда. Но си имам. Сега, истина ли е, четвърти факт, че най-отровният токсин, познат на човечеството, е ботоксът? Да. Да. Точно така. Аз, признавам, с това не го знаех, че е токсин. И най-интересното, че освен, че е най-отровния, е и най-скъпото вещество на света, създадено от човек. 135 милиона струва килограма ботокс. Така ли? Ти пи ли си сложила? Аз имам ботокс. Съвсем наскоро си сложих, между другото, защото моята дерматоложка ми каза, че е необходима превенция вече към 28-30 годишна възраст. Така че си сложих, вече имам и аз. Не мога много да жестикулирам, но аз по принцип много жестикулирам и не, нали, по-лесно се образуват бръчки, затова е необходима е превенция. Така че аз съм същата това. И постоянно ми казват, не си бръчкай челото. Да, е как? Аз всяка една реакция ми има на челото, така че да. Абсолютно. Пише, че се използва освен в козметичната индустрия и за лечение на различни заболявания. И най-интересното е как са го открили. Всъщност ботокса го образува една бактерия, която е открита в лошо направени колбаси. И всъщност ботулус, откъдето идва името, значи колбас на латински. Изумително нещо е, да. От една бактерия в колбас сега хиляди жени по света използват ботокс. Да. Добре. Пети факт. Най-лютата чушка на света е толкова гореща, че може да ни убие. Да ни убие. Сега... Толкова малко... да е люта. Крайно ти звучи. Малко крайно ми звучи, да, и тук по-скоро бих заложила на това, че не е истина. Че не е истина. Оказва се обаче, че е абсолютна истина и сега ще, за да можем да си го представим, ще направя сравнение. Лютивия спрей, който използват военните, по скалата на Сковил, която е за пикантност, е 2 милиона, а тази чушка е 2,5 милиона. Значи е по-горещо от лютивия спрей, който използват военните. И учените казват, че ако я консумираме, ще си изгорим дихателните пътища. Вау. И ще получим приступ и ще умрем. Да. Ужасно ти звучи. Пикантно, аз... Да, ужасно аз звучи. Аз ям не просто пикантно, аз си хапвам люто. Много люто. Много обичам люто, да. Люти чушки особено. И аз. Но не мога да си представя, че има такова нещо, нали, което да ни убие. Чак. Той лютото е изключително полезно, да, има полезно. Много предимства. Добре, продължаваме нататък. Шести факт. Истина ли е, че в миналото султа се е използвала като пари? В древността, да съм по-точна. Да. Ще заложа наистина. Точно така. Чувала съм го. И аз, но не ми беше ясно защо. И това, което всъщност да доста логично, salary на английски заплата идва точно от сал, от сол. И всъщност това, което прочетах, е, че на времето все още не са били открили, че могат да извличат солта от морската вода, а единствено от залежи на каменна сол. И точно затова е била супер скъпа и наистина са плащали в древен Рим на войниците и е служило като солта, като вълвата. И до ден днешен, нали, salary си е заплата, идва от сол. Да. Много готино. Страхотно, да. Добре. Сега, седми факт. Продължаваме. Истина ли е, че кафето всъщност е плод и първоначално е било използвано като храна? Я сега да видим. Ти пиеш ли кафе? Аз пия поне по 3 кафета на ден. Добре, значи не съм само аз. Задължително. И аз. Имам и много ниско кръвно. Но той с нашото ежедневие... И с нашото, да. Да ти кажа. Ежедневие е наложително. Сега, ами... Да се, да. И аз не го знаех това, ако ще си интересно помогне. Е, интересно е. Да. Но до сега казах все истина, ще кажа, че не е. Добре.
И въпреки всичко, се оказва, че зърното на кафето всъщност е семето на ярко червен плод. Сега описват вкуса му като леко натрапчив, сладникав и го сравняват с праскова и диня. Значи, за другия път, обещавам, трябва да изнамеря от този плод. И всъщност, нали, африканците са го запържвали в олио и са получавали енергийни малки топчици. Вау! Които да се ги ядяли. Това звучи много добре. А трябва някой да го измисли. Да си капваш, да, и същото време така да се енергизираш, да се ободряваш. Така, да. Еми, ние сме любители на кафето. Така че. Добре, останаха още три. Я да видим. Осми факт. Отпечатъка от кучешкия нос е също толкова уникален, колкото са уникални и нашите пръстови отпечатъци. Йей! Те са, кучешките наследа са много специфични. Те също си имат гънчици. Да. Така че звучи логично. Ще заложа наистина. Наистина е така. Наистина е така и дори криминалистите, когато разследват престъпления и има куче или някакво животно, по този начин могат да го определят по наследството им при хората с пръстовите отпечатъци. Много яко. Ти обичаш ли животните? Много сигурно. Обичам животните. Аз съм луда по животните. Просто и съм много жалостива и въобще като малка събирах всяко улично куче и коте, което намирах по пътя си. Майка ми по едно време просто беше поудяла, защото аз носих всякакви животни вкъщи и тя не можеше да се справи буквално с отглеждането. А пък е много трудно да им намериш дом. И въобще това ми е и много болна тема изобщо. Да, но нямаш домашен любимец. За жалост нямам. С моя начин на живот е невъзможно ще, да... Точно да кажа. Първо, че то ще е ощетено то самото ощетено, животно. Да. И да. Може би някой ден, когато им семейство... Това ще да кажа. Да. Да ми те един ден, голямата къща с поляната, децата. Дано. Така си го пожелавам. И аз си го пожелавам. Само с нашата работа ще трябва да... Добре да помислим. Добре, продължаваме. Девети факт. Сега, най-студената температура, регистрирана някога на Земята, е минус 98 градуса по Целзий. Това ми звучи като много студен. Това ми звучи като нереално чак. И да, и аз се опитвам да го асимилирам, да си го представя. Минус 98 по Целзий. Може би би било възможно. Не знам. Да. Добре, ще кажа, че е истина. И си абсолютно права. Според Българска телеграфна агенция, учените в Антарктида, т.е. на източника е сигурен, са измерили 98,6 минус. По Целзий. Това е зверски студено. Защо ли си мисля, че ние с тебе май ще отидем на някое по-топло място? И аз така мисля. Нямаш афинитет към Антарктида, Еверест, ледове, такива неща. Не мразя студа, аз... Да. Обичам да ми е топличко. Някога питаш баща ми, той иска да отиде там на Южния полюс да играя Добруджански ръченик. То там минус не знам колко... Да. Добре. Можеш. Добре. И мале колко бързо мина времето. Много бързо. Последния въпрос. Сега, той е малко по-странен. Истина ли е, че най-безшумното място на Земята се намира в централата на Microsoft? Само като го прочетам брутално. Истина ли е, че най-безшумното място на Земята се намира в централата на Microsoft? Доста специфично. Ами доста как ти звучи просто? Аз изобщо не мога да си го представя. Yes, да. Така че ще заложа отново наистина, ако и това е истина. Да, супер си права. Сега, беззвуковата стая на Microsoft поглъща отражението на звука отвътре и наистина е вписана в рекордите на Гинес като най-тихото място. И дори обясняват, че ако влезеш в тази стая и се опиташ да кажеш нещо, ще звучи се едно крещиш във възглавница, защото там всичко е толкова изолирано и всъщност те са опитали да направят по-тиха, но не могат, защото частиците във въздуха се чуват. И казват, че дори е странно за хора. Които сме свикнали на обиквена среда да влезнеш. Леле, не предполагах, но е много интересно. Много яко звучи. Толкова ти благодаря, чувствам се много обогатена. Ами, аз ти благодаря. Някакси... Всъщност това беше идеята на предаването, да представим интересни факти на зрителя по по-забавен начин. Аз съм много благодарна, че ти беше тук и ми прави компания. Сега малко за тебе да си поговорим.
Искам да те питам нещо, което винаги съм се чудила. Как успяваш винаги да си... нали, когато сме се чували, това не е веднъж. Винаги си мила, усмихната, позитивна, добра. Наблюдавала съм те и с хората как общуваш. Гледаш да си внимателна към всеки го. Кажи ми как успяваш. При условие, че си популярна личност, ангажирана си. Нали, аз съм запозната с твоето ежедневие. Нали, той публично всички. Как... това е... издай рецептата. В смисъл, понякога... човек... Знаеш ли, според мен няма рецепта. Всичко опира до менталитет и до същност. До настройка. Хората се раждат такива, възпитават се такива. Изобщо аз от мъничка съм възпитавана да бъда учтива с хората, да бъда добра, да бъда отзивчива. Това е нещо, което, освен че се възпитава, всъщност човек трябва и да се роди с него. Така смятам. Не можеш да се научиш да бъдеш добър. Възпитанието има много голяма роля, което каза. Да. Ами не просто защото, окей, ти си възпитана, но много хора славата, популярността ги променя с времето. А ти, Чимчо, че ставаш по-мила и по-добричка всеки път. Благодаря. Нали, възхищавам се за това и даваш много добър пример. И не случайно по-рано казах, че разбива всички стереотипи. Много ти благодаря, ама ти си същата. Защо? Как можеш да ми го задаваш на мен този въпрос? Ти си абсолютно същата. Знаеш. Да, може би за това се харесваме. Да, така е. Много си мила. Толкова ми беше приятно и позитивно ми подейства нашия разговор и много ти благодаря за тази покана. И аз много ти благодаря. Ще измисля нови факти, пак ще ти поканя. Нямам търпение. скъпи зрители, това беше за днес. Надявам се епизода да ви е харесал и да сте научили нещо ново. Благодаря на Жани за специалното си участие в този епизод. И не забравяйте, ако искате да проверим някое твърдение, дали е истина или пълни глупости, може да изпращате вашите предложения.